Ето хора, това е част втора на копане. Нищо не се разбира. Вече да свършим торч. Добре, сега не ми е нужното. Как лагва. Вот, нещо стана. Да стана пък. Стане. Безплатен. Ая. Нека с интенсивно. Качвам прекалено високо. Искам да видя докъде ще ми даде. Ще си имам тайното не до някъде. Някакво тайно място. А няма ли дърво? Не, малко повече. Пак и повече. Чупи са. Тук, сега. От този блок. От този. Казах ви. О, как ми трябва лава. Трябва ми. О, пещера. Из. Даже страна. Разчарован съм. Вече така се спава тук. Добре, от тук продължавам пак. Разчарован съм от тази пещера. Зазволява ли да идвам? Последният точ. Добре, сега до тук. Изкопарихме бая. Защо нямам дрова Поне тях да направим на блокчета. Добре, такова копане беше това. Много малко ресурс, много копане. Тук успях да щупя. Когда тук беше горното. Сега тук купим. Ще се качвам с вода, ако искате направо. Няма нищо лошо във водата. Нищо лошо във водата няма. Така се прави, брат. Там няма нищо.
Нагоре. И тук къщата. Колко си покопах. Много си покопах. Много си покопах. Много си покопах. Много си покопах. Някои материали едва че не бъдат чак толкова важни. Ще направя таймлапс. Тук на времето. Защото трябва да отида за малко до туалетна. Таймлапс. Feel good. Ta-na-na. Feel good. Ta-na-na-na. Завърна с мене. Колко не снимам, 7 минути. О, бебе. Да се набера малко. О, дърво, бебе. За малко точно ръбъбих. Бебе, ще ни трябва. Какво нещо? Апа, не. Ще ни трябва. Защото нали ще си правим библиотеки. Ни трябват много. Но първоначално ще го очакваме на първия левел. Всъщност наистина така, защото да, тук се бъде кожата, после книгите, после тън-тън-тън. Вот. Добре, това беше много нормално. Не бутонче. Защо бутонче? Добре, ще направя едно ако не. Тук ще сложа бутонче. И не подкрепя. Просто е така си едно бутонче, каквото вереш. Там има издутина. Има там издутина. Много плея. Наистина ли нямам ко? Наистина. Нямам ко. Нямам ко. Само съм излявали прочки. 9. Отивам на 38. Добре. Ще ме стигна. И после това кацване. На големото кацване. Това явно ще има табели части чак. На светлото. Просто си падеш в дупката на Путин. Давай. Ако е глупо нещо, отивам някъде другаде и там ще направя къща за мой приятел. Ако ще играем заедно. Тъмнината. Чувам, че не знам. Или има вода? А, не, има пещера. А, не. Ето, излезнахме. Къде се намираме?
на място, на което има... Нали? Бе, тази пещера е много хубава, всъщност, да замислиш. Много лошо неща се случва. Ще ми бъде втората база. Гледайте, една пещера. Запълна е така тук с това и само там се влиза. Ще бъде супер готиното. Добре. 10 минути. А не 14. Хора, това ще бъде новия терен. Айде, чао.